Когато казах на полицая, че съм лесбийка и партньорката ми ме е удрила, той се изсмя и каза: явно тя е мъжа във връзката. Когато казах на бившия си партньор, че го напускам, защото съм влюбена в жена, той ме заплаши, че ще разкаже на родителите и шефа ми. Не можех да спя със седмици. В болницата казах, че съм транс жена, но ме настаниха в мъжко отделение. Трябваше да се преобличам и да съм най-уязвима пред непознати мъже. Родителите ми ме заведоха на психолог, който ми каза, че ще ми помогне да излекувам влечението си по жени. Това са думи на хора от лабата и общността. Хора, преживели насилие. Хора, които търсят помощ и често не я получават. Като професионалисти, вие сте ключът към промяната. Чувствителният подход започва с малко. Интерсекционалност. Съобразявайте се с възраст, етнос, среда и икономически статус, наред с сексуалната и джендър идентичност. Говорете с уважение. Използвайте правилни имена и обращения. Избягвайте деднейминг. Уважавайте самоопределянето. Изграждайте доверие. Вярвайте на споделеното. Избягвайте скептицизъм и натиск за подробности. Създайте безопасна среда. Не правете предположения. Осигурете емоционален и физически комфорт. Обучавайте се по лабата и теми. Участвайте в тренинги, ролеви игри и работа с реални случаи. Изграждане на връзка с общността. Потърсете най-близката местна ЛГБТИ организация за осигуряване на общностна подкрепа на жертвата. Подкрепяйте. Не поправяйте. Не предлагайте решения за идентичността. Слушайте, валидирайте, овластявайте. Не е нужно да имате всички отговори. Достатъчно е да слушате с внимание и грижа. Защото подкрепата започва от вас. И за много от нас тя е първият знак, че не сме сами.